Човек трябва да може да губи. Ще помоля така пред детето повече никога да не говориш. Още детето е малко. Той е глухо и не разбира, че го побъркваш тия тренировки. За мен можеш да говориш каквото искаш. Изобщо не ме интересува. Боже, колко време съм те чакал. Добре е дошла в нашия спектакъл. Светлини, музика. Айде бе, нали си най-добрия? Ела да им покажеш как се прави. Дей да плачеш. Знаеш ли за мене колко значиш? И шампионите при най-малките тази година са... Ти какво искаш? Дъщеря ти да е посредствена ли? Не искам да е посредствена, искам да има време за всичко, искам да има своето детство. Викторе, чакай малко. Бързо. Мене ти ли е малко неудобно да тичам след тебе? Какво искаш? Да се просходим. После ще те изпратя до вас, спокойно. Окей ли си да поемеш да тренираш децата? Раз, и два, три, и четири. Имате ли други предложения? Всъщност да. Имам едно доста радикално предложение, което обаче според мен ще се отрази позитивно в абсолютно всеки един аспект. Не знам, трябва да помисля. Внимай какво ще измислиш. Ти току-що сбъдна една мечта. Чуй ме, момиче, ще ти изпия сълзите. Влизам в сърцето ти през пукнатините. Чуй ме, момиче, чуй ме, момиче, моя най-добър приятел и жената на сърцето, моя спътник в живота, моето всичко, общо взето.